Здравейте, аз съм Борислав Йорданов, един от партньорите в Fina Essentials, по-настоящем оглавявам Google Ads екипът в Fina Essentials. Днес ще обсъдим една изключително важна тема, а именно таргетиране на думи в Google Search. Или иначе казано, Exact Match срещу Broad Match. Exact Match показва рекламата само при търсения със същото значение като зададената ключова дума, а Broad Match показва рекламата и при свързани търсения синоними и вариации. Плюсове и минуси на едната и на другата стратегия. Exact Match се води доста по-евтина стратегия, но минуса на това е, че Google придобива много по-бавно дейта за вашия перфектен клиент и кой евентуално би кликнал на вашите реклами, кой евентуално би конвертирал при вас. В Google Ads общността съществуват, има много движения, но две са по-основните. Едните смятат, че Exact Match и Phrase Match е the way to go. Phrase Match е подобно на Exact Match, но с малко по-широко разбиране. Другото разбиране е доста по-Broad Match. Чрез Broad Match събирате импресии много по-бързо, показвате се на много по-широк кръг от хора, но за сметка на това CTR-ите ви са доста по-ниски и бюджета, който изразходвате в Google Ads екосистемата, може да набъбне доста бързо. Но за сметка на това придобивате знание за вашите перфектни клиенти, кой евентуално би кликнал на вашите кампании и кой евентуално би конвертирал при вас. Коя от двете стратегии да изберете зависи от бюджета, това, което искате да постигнете и какви са всъщност вашите цели като цяло. Ако разполагате с по-малък бюджет или искате да постигнете висок quality score още самото начало, Exact Match и Phrase Match според мен са по-подходящи за вашите цели. Ако разполагате с по-добри бюджети и искате да разберете кои са идеалните ви клиенти от Google, Broad Match е по-добрата стратегия. От нашите наблюдения ние сме забелязали, че Broad Match с Target ROAS работи доста по-добре за нас, придобиваме доста по-голям пул от дейта, след което може да вземем доста по-бързо и адекватно решение на къде да се насочим и какво точно да правим. Кое ще изберете зависи от вашите цели, зависи от вашия бюджет и зависи от това колко бързо искате да се движите. Phrase Match и Exact Match могат да ви доведат до почти същото място, но доста по-бавно, докато с Broad Match може да се движите доста по-бързо, но за съжаление и доста по-скъпо. Ако имате въпроси, ако имате мнение по въпроса, за да събудим тази дискусия и да сравним мненията, много бих се радвал да чуя вашето мнение долу в коментарите. Радвам се, че отделихте от времето си, за да изгледате това видео. Ако този тип контент ви харесва, може да се сабскрайбнете за този канал или да посетите нашата School общност, където дискутираме подобни теми, разглеждаме кейс стъдита и сравняваме стратегии, кое, къде и как е сработило за различни брандове.